И добро утро, пътешественици! Отново сме на път. Седнахме на едно малко ресторанче, което е закусвалня, когато си поръчахме закуски и кафета. И забележете, това нещо струва по 4 паунда на човек. Супер ефтино е, направо не мога да повярвам колко не взеха за тези неща. Едно такова кафе, примерно в България, сигурно струва 4 лева само кафето. А тук си взимаш цяла табла с неща за 4 паунда. Евро, паунда се е тая. И така, днеска очаквайте забележителностите в Мадрид, първи ден разходки и нека видим как изглежда. Бум! И пътешественици, взмахме си Uber, който между другото струва 8 евро от най-крайната лява точка до най-крайната дясна точка на Мадрид, което е супер чип. И там похвалихме, че всички шофьори и всички коли са някакви супер читави и супер чисто и така нататък. И нашата кола спря. Както виждате в момента, развали се колата, няма спирачки, сега чакаме друг Uber и като цяло деня започва мощно. И така отиваме към Плаза де Испана, която ще бъде нашата първа забележителност. И се надяваме да обиколим повечето неща днеска, понеже утре сме на матч. И между другото, утрешният клип ще е много як. И той ще е много як, така че гледайте сега какво става, гледайте Плаза де. Плаза де Испана е затворена в ремонт. Много ясно. Както винаги се случва от някакви много луди работи в канала. И така отиваме към следващата забележителност. Надявам се тя да не е затворена, да няма строиш, да няма счупена кола и да не си в стая с хладилник на скрина. Намираме се на Temple of the Bot, което трябва да е египетски темпъл. Целта му, ето това представлява, целта му е да видите изгрева през всички тези порти, а пък ако не ви се чака, може да сте така. Да се почините като този пич и да се наслаждавате на времето. Ето това е цялата забележителност. Реално това е като част от музей и има 2 или 3 порти. Се пускат на групи и примерно хората, които виждате ето тук, това са хората, които чакат на опашка, понеже не пускат повече от няколко човека на един път. Така че ако идете до тук, трябва да чакате поне 20 на минути или половин час на опашка. Втората ни дестинация е Royal Palace в Мадрид, което е ето това нещо. И е супер голям площад с супер много зеленина и сега ще направим снимки. Между другото, спот е от друга страна на Рояла, има едно малко фонтанче и ако оттам се направите снимка, ще изглежда по този начин. Както видяхте, след дясната част на Роял в Мадрид, сега сме реално от задната му част, която представлява. Ето, това е супер красиво, но от другата страна може да видите паметника на Филипе IV, който е бил
един от основните фигури, когато са се сражавали. Така сега продължавам по центъра. Между другото, това го снимаме юни месец и може би е хубаво да ви кажем, че началото на деня е към 20 няколко градуса, което е супер яко за разходки, обаче след 2 часа реално става към 30 градуса. Ако искате да планувате екскурзии или просто да се разходите в центъра, то тръгнете малко по-рано, за да минете през първата част на деня. Ти какво ще кажеш за замъците? Много яко, много жега. Много жега. Той човечец свиреше на чаши и се мокраше пръстите, за да шума от чашите да бъде по-готин и реално, както видяхте, песничката беше на тази от Титаник. Но интересното е, оставихме му бакшиш, но интересното е, че ръцете му бяха във въздуха и музиката се продължаваше. Как става така, не знам. И от тук се влиза за паласа, вътре е музей. И ето тази част е нещата, която трябва да посетите. Дали според вас се заслужава да чакате опашка час в жега 30 градуса, за да влезете в площада, който е ето този. И това от другата страна на Роял в Мадрид. И реално това е последната част от Роял частта, или по-скоро към царската част. Беше добре, между другото, беше много интересно. Това е място, което наистина ви препоръчвам да видите. И ето го отново майора, което се снимахме вчера. Ако не сте гледали между другото клипа от вчера, то може да го направите тук, т.е. някъде тук. И това беше нашия първи ден. Имаше смях, така че вижте, има много интересни неща. И така продължаваме към центъра. Интересно е, че има много такива местни заведения, които между другото няма много заведения, които имат маси отвън, повече са отвътре. Ако някой от вас е ходил в Мадрид и има някакъв топ ресторант, моля да го напише отдолу в коментарите, за да знаем кое да посетим следващия път и хората, които гледат, реално да видят нещата на един клип, а не на 20. Така че ако знаете нещо, коментирайте го отдолу. Намираме се на Puerto de Sol. Реално това е целият площад Сол, който е изключително голям. Има страшно много магазини и ако искате да правите шопинг, то уличките, които минават през Пласа де Сол, са най-добрите за шопинг. Има всякакви неща, от към маркови дрехи, от към футболни, примерно официалните сторове на Реал Мадрид са тук. Реално всичко може да намерите в тая ерия. Реално на тая статуя се снимат много хора и на този фонтан също. Също така има и мъже и теренца жени, които пеят също. И така, много интересни неща. Това е едно от местата, които ви препоръчваме със сигурност. Е, така изглеждат улиците, пълно е с хора. Следващата забележителност, това е Национал де Прадо, което е арт музеум. Тук може да си купите всякакви арт картини. Това е целият музей.
Реално тук се влиза. Супер популярна забележителност, само погледнете колко хора има. Това всичкото е опашка. И нагоре продължава. Има картини от 12 до 19 век и повечето от тях символизират много от нещата в Мадрид. Така че ако имате свободно време, бих ви препоръчал да дойдете. Тук съответно е статуята на Гоя, където се снимаме сега с нея. И както виждате, опашката продължава, което е страшно много. В смисъл, само искам да покажа дължината на опашката. И това реално е статуята на Гоя, която ние ще видим, като има супер голяма опашка. Право, не знам, тия хора как не им писва да чакат толкова много. Нашата последна дестинация е парка, който е ужасно голям. Паласио де Кристал е тази част, която виждате отзад мен, която има снимки на едни бели фигури. И тук реално има един много голямо езеро и доста патки. Много хора такива се почуват като тези пичове, които сега ще ви покажа. Е така се слагат чергата и спът, което е готино, защото времето е готино и някаква дебела сянка. И сега отиваме към централната част, която ще видим по-голямото езеро. И реално това е основната част на самия парк, който наистина се служава да се разходите или да се вземете нещо от магазина и да си направите питник или просто да дойдете и да починете на някоя пейка. Така че топ забележително за днес. И пътешественици влязахме в една уникална галерия. Значи не съм виждал толкова първо депрезиращи картини и второ супер готино направени, супер детайлни. Много яка галерия. Така че ако дойдете до този парк, влезте в тази галерия със сигурност, понеже наистина се служава и има много интересни картини. Няма голяма опашка и е безплатно. Така че със сигурност се служава. Но да, някои от картините са потресаващи. Ето типичен пример. И още много такива. Това е галерията. Много е яко. Какво ще кажете за галерията, господине? Потресаващо. Потресаващо? Реално да, беше много потресаващо. Беше, да, наистина бяха много абсурдни. Но заслужава, беше яко. Да. Беше за безпарие, добре, да. И това е най-голямата част на парка. Това е супер красиво, може да снимете лодчица, която може да гребете. От друга страна е монумента, който може да видите. Определено най-добрата забележителност, която видяхме за днес. Така че парка е със сигурност must. Накрая сме на заведението, което се казва хабанера, но няма да ви опиша колко яко месо е това. Супер вкусно е и заведението се заслужава супер много. Елате тук, хапнете, наистина се заслужава и би го препоръчал. Не е спонсорирано видео и никакви такива неща, просто е много вкусно. Това е нашата трапеза. И така хапваме и после сигурно ще отидем на някакво купче да видим как са нещата там. Пускаме се към скайбара.
понеже дискотеките само мълчи от шириче, че са страната почва. И те сега ще ме поставят. И коктейл с 12 годишно уиски изглеждаш по фрапиращ начин, даха ни и жилибони. И сега ще видим дали е добре. Перфектно. Тропле? Ама тръп, Тропле. някакво много е силно, човек. Идеално. Жилибоните получат, даха да... Те затова ги дават. Това трябва да е също 12 годишни уиски с кафе и с джинджер майн. Добра спайци. Я брой. Добре ли? Да. Часа, 2:30. 2:30 вечерта. Тук нощния живот е неописуем. Всичко започва някакво супер късно. Имахме вечеря в 1 часа вечерта и сега сме на бар в 2 часа вечерта. Тия хора кога спът не знам. Я час. Утре очаквайте много мощен епизод. Утрешния епизод, ден 3 в Испания. Отиваме на Сантьяго Бернабео, където ще гледаме Реал Мадрид и Челси, така че очаквайте много як епизод. И те. Peace.